Много е хубаво, но изглежда детско. Бих поръчала по-скоро такова коле за дъщеричката ми, но не е за мен. Нека да остане в другите цветове. Стандартното коле с цветенца. Такъв отговор получих от клиентка, след като видя пробата на пролетно коле с цветенца в други цветове. Аз бях абсолютно съгласна с нея. Наистина пролетното коле с цветята изглежда много по-красиво, завършено с другите кристалчета и в по-неутралните цветове. А това изглежда по-детско. Докато изработвах колието за клиентката, през цялото време си мислех за нейните думи. Как такова колие по-скоро би поръчала за нейната дъщеричка. И моето майчено сърце просто реши, че иска да направи подарък на съвсем непознато детенце и да завърша това коле, което бях почнала, да го изпратя като подарък към стандартното коле. Разбира се, че всичко това е време, труд, материали, но усмивката на едно дете и щастливите очички костват много повече, отколкото едни маниста. То вече е ясно, че с моите бижута няма да стана милионерка или пък някоя богата дама, но пък за сметка на това мога да зарадвам едно прекрасно дете. Дамата е много щастлива и искрено благодари. Аз се благодаря, че ни даде възможността да направя подарък, тъй като тя първоначално не искаше да се съгласява на подарък и искаше да си го плати. А ти как би постъпила? Би ли правила такива подаръци?